Важно е да имаш партньор в живота, да имаш да споделяш, говори с Емили. Просто трябва да се общуваш, да имаш такова споделяш, да имаш с кого да вземаш по-важни решения в живота си и кой да те подкрепя най-важно. Добре, какво според вас е важно, за да се реализират младите хора в България? От какво се нуждаят те? Точно в България е много трудно да се реализира някой, защото след като завърши обучението никой не му предоставя нещо сигурно и всеки сам трябва да си търси пътища и Тоест, каква подкрепа? въпреки всичко, за да се реализира човек, най-важното е да има образование, за да може да прилага знания и потенциала си. Какво бихте казали на вашите възрастници, за да ги заредите с позитивизъм или пък да им кажете нещо, което да предизвика усмивка от тях? Важното е да намерят това, което търсят в живота си и да вложат целия си потенциал в това. Се надявам след това да се щастливи. Благодаря ви.